очакваме следващите няколко дни ветровете леко да намалят. Надяваме се това да помогне на пожарникарите в битката с пожарите, владещи особено Южна България. Очакваме и дъждове, но за съжаление под нормите. Продължаваме темата от различна гледна точка. Превенцията и адаптацията към климатичните промени са водещи за начина по който се справяме с тези кризи. Това отбелязаха редица организации и сдружения, обединени в Коалиция за климата България. На специална пресконференция те отбелязаха, че страната ни изостава значително в екологичните политики, които са спешни и нужни, и са нужни решителни действия. Тук в студиото са представители на тези организации: Балин Балинов от Greenpeace и Тодор Тодоров от За земята. Здравейте, господа. Здравейте. Господин Малинов, дайте да започнем от вас. Може би най-страшната прогноза, която чух в последните седмици, е, че това е най-горещото лято от последните години и най-хладното за следващите няколко. Има ли нещо такова? Може ли да се предположи такова нещо? Това го казват учените. Преди малко имаше разговор с един от топ специалистите в Българския институт по метеорология и хидрология. И това показват и данните, така че ние пред данните само можем да замълчим. Това не е въпрос на някаква интерпретация, на необходимост да ровим повече в дълбочина. Това е факт. Господин Тодоров, защо България е един от най-застрашените региони в Европа и въобще света? Аз не мисля, че е един от най-застрашените. По принцип, нашия регион, нали, който е тази част от Европа, да, е застрашен от високите температури, от така нареченото опустиняване. Това е вярно и това го има в доклади на БАН от преди 15-ти на години, които никой не чете обаче, за съжаление, от политиците. Опустиняването е започнало в региона на Сандански, Петрич и съответно, но това не трябва да бъдат новини, които да плашат хората, а просто да се ускорят необходимите мерки, които да се предприемат. Е, когато не предприемаме мерки, хората почват да се плашат. Правилно. Кажете ми сега тогава едва, какви са мерките, които може да предприеме? Господин Балинов, от вас. С сигурност, понеже докато изчакахме да влезем в студиото, видяхме няколко живи връзки от различни места. Всяка година България преживява подобни пожари. Всяка година десетки семейства остават без своята реколта, без животните си, без домовете си, без всичко. Реално те остават почти както са се родили на тази земя и трябва да рестартират, трябва да започнат живота си от начало. Трябва да се подготвим и за това, че заради последиците от климатичните промени и този тип явления ще зачастяват. Съответно, самата превенция трябва да е на много по-високо ниво. Трябва да сме готови и с хора, които са подготвени да работят на такъв терен в такива условия, но трябва да сме подготвени с техника, която много по-бързо да се справя с вече възникнали пожари. И в идеалния случай обаче, защото друго нещо, което е доказано, че до голяма степен повечето пожари възникват вследствие на човешко бездействие или на нарочни действия, ако може и те да бъдат сведени до минимум. Господин Тодоров, ако приемем, че да, в следващите години няма какво да направим толкова за климата, трябва да свикнем, че трябва да се борим всяко лято с такъв тип пожари, какво можем да направим в дългосрочен план? Европа най-вече отдавна води такъв тип политика, или поне така казва. България е част от Европа. Би трябвало да водим ние също така нареченият позеленен начин на живот. В същото време разбирам, че имате други искания за по-сериозни мерки. Въпросът за България е, че години наред се игнорират. Политиките за климата се смятат като нещо, което е за богати хора, за богати страни. Имаме избори през 3-4 месеца, но никога не се говори всъщност, че политиките, които са свързани с адаптация към климатичните промени, те са за хората. Тоест, когато говорим за климатични политики, това означава по-добро качество на живот и здраве на хората. Когато говорим за чист въздух в Гълъбово или в Бобов дол, това не са емисии, които пречат само на климата. Това е замърсен въздух, който разболява хората и всяка година хиляди хора умират от замърсения въздух. Тоест, когато направим тази връзка, политиците да я направят, ние отдавна я правим, Коалиция за климата България, години наред пишем становища, препоръки. Аз съм член на Националния експертен съвет по изменение на климата към министъра на околна среда и водите от 2014-та. От 2014-та не помня повече от 4 пъти да са свиквали този съвет. Тоест, вие имате един съвет от експерти и не ползвате експертизата им.
това са неща, които така влияят и например, това, което ми прави впечатление от доста години е, тук говорим за пожар, но има и наводнения. Те са следствие също на екстремални прояви на климатичните промени. Винаги, когато има наводнения и пожари, местните власти и националните казват, има промени в климата, те са виновни, ето високи температури или много високо количество дъжд. Но не е така. Има мерки, които трябва да се вземат. Например, при наводненията, какво установихме? Че има незаконно застроени дерета, които спират водата и съответно имаше човешки жертви, примерно в Аспарухово. При пожарите по същия начин. Тоест, когато имаме екстремално явление, климата е виновен. Когато няма такива явления, не се предприемат никакви мерки на национално и местно ниво. Добре, вие казвате, че климатичните промени, климатичните мерки не са само свързани с богатството. В същото време, сега знаете какъв е обратният отговор. Ако тецовете в Гълбов, Бобода, в Перник спрат, това би предполага се, ще отнеме икономическа активност. А има, за борбата с пожарите има нужда от пари. Трябват ни хеликоптери, трябват ни пожари, да. Трябват ни нова модерна техника. Знаете, че това е другия аргумент. Има ли вариант, през който да минем, да речем, да я знам, тези тецове да имат сероочистки, нови да им се сложат, нещо да се направи, така че хем да не се губи икономическа полза, така че да имаме възможност да финансираме битката с пожарите, хем да се грижим за климата. Ами те тецовете бяха поспрели точно преди сериозната гореща вълна. И да, и доказаха, така доказаха, че не можем без тях все още. Да, защото нашия преход не се извършва достатъчно бързо и не включва достатъчно много гражданите, защото кампанията, по която работя аз в Greenpeace, вече 5 години е за включването на гражданите, производството на енергия за собствени нужди. И като казвам гражданите, това означава и хората в техните домакинства, означава и общините, които да произвеждат върху покривите на всичките си общински сгради, болници, училища, читалища, какво ли още на административните сгради, собствена енергия, а когато има излишък да я даряват дори за енергийно бедни, както има примери от съседни държави. Говорим за по-ускорен преход, който не се изразява само в строителството на много големи соларни паркове, които дразнат окото на хората и се справа, защото понякога наистина растителността трябва да бъде премахната там, просто защото такъв е частният инвеститорски интерес. Когато говорим за това, че трябва да включим тецовете, за да се охлаждаме, според мен говорим за много сериозен абсурд. И това е много лесна причинно-следствена връзка, която да направим, за да установим, че нещо не е нормално. Все едно да си гасим пожарите с керосин. И какво да правим вечер, като соларите не могат да произвеждат? Тогава и говорим... Батери. Да, така е, но и до момента нашата енергийна система, тя не е разчитала само единствено на тецовете. Винаги и занапред енергийната система в повечето държави, тя ще е микс от различни технологии. Така че както до сега, включително и в момента имаме тецове, АЕЦ, ВЕЦ, Павец, който е все още в лошо техническо състояние, не може да тръгне, но когато заработи с пълния си потенциал, това отново ще се отрази на енергийната система. Да, така да кажем, и в бъдеще... Зрители, че Павец е изключителен балансьор на енергията. Да, ама не в момента, защото е много дълго време извън строя и има сериозни съмнения защо е така. За напред системата ще изглежда по същия начин, в смисъл ще бъде микс от различни технологии, но те вече ще бъдат възобновяеми, което ще гарантира и много по-висока енергийна независимост, сигурност. И пак казвам, и включването на гражданите. Защото с възобновяема енергия можеш да стигнеш до там, дори да си произвеждаш енергия на собствения балкон. По-хубаво от това. Господин Тодоров, свикнали сме да говорим сега за пожарите, защото така е обстановката. Само че климатичните промени имат и друг водят и до друг резултат със себе си. Говорим за водните ресурси. Ние сме свикнали тук до голям степен да разчитаме на едно клише, че България е воден рай. Вярно ли е това на първо място? Наистина ли има чак такива запаси? Какво се случва с климатичните промени и тази част на природата? За съжаление не е вярно. България, напротив, има недостиг на водни ресурси. Това е така тенденция, която ние не можем да спрем. Изобщо този лозунг да се борим с климатичните промени е изключително грешен. Не можем да се борим с природата. Ние можем да намалим, нашия отпечатък върху климатичните промени. Така че България, за съжаление, не може да разчита. А достигнате максимума на използването на водата като енергия от ВЕЦ-овете. Ние не можем да разчитаме на нови ВЕЦ-ове, за да произвеждаме енергия. Това е факт. Добре. Господин Малинов, освен мерките, очевидно, за затваряне на тецовете, за затваряне на замърсяващите производства, какво друго можем да направим?
Това, което ние предлагаме в нашата нова кампания за Живо Черно море, е установяване на изключително защитена морска зона. Защото се оказва, че морето е много по-голямо богатство от това, за което го мислим само когато ни се ходи на почивка, да съберем малко тен, да поплуваме и така нататък. Морето е много сериозен инструмент за дори за улавяне на въглеродните емисии. Оказва се, че водните треви, за които дори да си представяме, че съществуват, но те са там на дъното на морето, те имат способността да улавят до 40 пъти повече въглероден диоксид, отколкото растителността, която е по земята, която около нас я виждаме. Така че да се грижим повече, понеже казахте за реките, за водните обекти, морето е огромен наш приятел. Включително и за производство на енергия. Така е. Една от страните, които не използват достатъчно офшорните си възможности. Така е, абсолютно. И подобен законопроект беше спрян, най-вероятно ще бъде внесен по-нататък, просто защото има и такъв потенциал. Всъщност идеята е да бъде регламентирано и да не се поставя всичко навсякъде, на всяка цена. Това би трябвало да важи за всяко едно производство, нали, не само за енергийната система. Така че, когато се грижим по-добре за природата, това ще се отрази неминуемо и на нейните способности да ни помогне в справянето с промените в климата и за улавянето на въглеродните емисии, защото въпреки, че се смени състава, още не знаем кои са новите комисари, но има нови евродепутати, целта остана същата. Влезе в няколко в употреба това заглавие, нали, как отслабва зелената сделка и така нататък. Всъщност основната цел остава същата. Европейския съюз да стане въглеродно неутрален, а до 2040 година да намалим емисиите с 90%. И природата има много важна роля в това. Господин Тодоров, какъв е най-негативният сценарий, ако погледнем 5-10 години напред? Прочетох преди време няколко изследвания, има една международна група по енергетика и справяне с климатичните промени, където имаше ужасяващи неща. Следващите 5-10 години изключително дистопични картини се рисуват. Аз не съм почитател на алармистския подход, в който трябва да наплашим хората и за да се предприемат мерки, но това, което има едно последно изследване на Европейската комисия, е, че 1 евро вложено в адаптационни мерки сега по отношение на климатичните промени, сравнява на 14, които ще се наложи да дадем, ако не вземем тези мерки сега на по-навреме. Така че това е много добър, според мен е много добър подход, да вземем мерки сега, но това нещо означава, че българските политици трябва да престанат да гледат хоризонта, да има до следващите избори и да погледнат, че има огромни средства, които ни чакат по плана за възстановяване, например, фонда за справедлив преход, и да се заемат с реалните задачи, които са да се опитаме да усвоим тези средства, които аз лично смятам, че около 40% ще бъдат загубени заради бездействието на българските политици, които се занимават с това да ходят през 3 месеца на избори и да спорят помежду си, а не реалните проблеми, които сега виждат само при пожарите, но след това пожарите ще бъдат забравени, отново ще отидем на избори. До следващото година. Да, и там климатичните промени отново няма да ги има и мерки за тях. Добре, много ви благодаря. Балин Малинов, Greenpeace и Тодор Тодоров за Земята. Говорихме си за климатичните промени и за начина, по който България се справя с тях. Чухте мнението на експертите. Страната ни изостава критично от наваксването с някои от климатичните мерки, които би трябвало да предприеме, за съжаление. И финансирането, което можеше да получим за такъв тип политики и по плана за възстановяване, и през фонда за енергиен преход, остават просто добри пожелания. Надяваме се това да се промени. Сега реклама.